номер 73 Иван Минчев, номер 33 капитана Галин Иванов, номер 7 Данислав Александров, номер 88 Тони Тасев и номер 20 Николай Христов. Старши треньор Златомир Загорчич. Главен съдия Владимир Вълков, Пловдив. Първи асистент Красимир Миланов, втори асистент Георги Минев, четвърти арбитър Ивайло Нейков, всичките от София. Видеоасистент рефер Радослав Диджеров.